Иран иска компенсация от Близкия изток, сумата, която е над 270 милиарда, от страните, които бяха съучастници, нали, във войната срещу Иран. Тези страни са Бахрейн, Катар, Емиратите, Йордания и Саудовска Арабия. Официално тият страни отричат, че са влизали във войната, нали, срещу Иран. То наистина тяхната войска не е воювала с него, но все пак са допуснали, че от тяхната страна, нали, базите, които имат щатите, атакуваха Иран. Кой крив, кой прав, ви ще ми кажете, господа. Сега отиваме към Армудския проток, както се казва. Значи в блокадата участваха корабите, нали, няколко. Значи Авраам Линколн, авионосеца, който беше. Само че стои на 200 км от пролива. Има няколко есминца и са докарали едни кораби, които трябва да търсят мините, нали? И, както се казва, да ги изкарат мините. Но Иран го предупреди, ако влязат в техните води, веднага ще ги унищожи тези кораби. Не допуска да се влизат в иранските води. Така, освен това нещо, Китай предупреди Америка, нали, че тяхните кораби няма да приеми да ги блокират тяхните кораби и няма да ги приеми да сменя някакъв друг маршрут и да се минава по друг начин, нали? И още вчера, когато беше блокадата, за тези 24 часа минаха китайски два кораба спокойно покрай американските кораби. И има информация, че общо 20 кораба са минали покрай тях. Кои са тези държави, не мога да ви кажа, нали? Но тези двата кораба 100% китайските са минали. Така. Още какво да ви кажа? Да, нашия Трамп, бизнесмена, защото навсякъде пускава горивото. Страшно много. Най-много пък в Америка не мога да разбера защо е там. Казал на Великобритания англичаните: стига да сте сеяли пшеницата, отидете и почнете да изкарвате петрола от океана. Че имате там петрол, оставете пшеницата, дава акъл на хората. Заври кашата, нали, навсякъде си загат цените, пак петрола трябва да добиват, нали, Великобритания, както се казва. Така, и ония нашия още продължава. То говори, че вече, нали, край, Иран, нали, моли там за преговорите, не знам какво, не знам що. То по интервюто, нали, като го питат, ви какво ще направите, ако Иран не се съгласи, нали, на условията, то казва, няма да ви кажа какво ще направя. Нали, разбирате, като вятъра, наляво надясно. Хубаво, за сега благодаря ви. Ако ви харесва информацията, лайк и репост. Благодаря.